приятели, искаме да ви поканим на 27 ноември, неделя от 18 часа в залата на Първа евангелска църква на Солнска 49. Ще представим бестселъра на 2016 година, книгата Али Безсмъртния. В събитието ще участват автора Александър Уронов, прототипа на книгата Али Дини и пастора на Али Дини Иводор Ковача. Книгата е написана по действителен случай. Али Дини е млад иранец, който на невръстна възраст е участвал във войната на Иран с Ирак. Куршумите не го ловяли, затова го нарекли безсмъртния. След това той пристига в България и е включен в много престъпни мрежи, групировки, става опасен рецидивист. От 20 години в България 14 е прекарал в затвора, от които 4 в изолатор. Всичко се променя обаче, когато в ръцете му в затворническата килия попада Библия, народния му персийски език. Али Дини е повярвал в Исус Христос и днес той е нов човек. Работи с бежанци в България и на 26 ноември, в събота, е сватбата му. А на 27 той ще бъде при нас. Заповядайте!